говорим с професор Любомир Стойков. Лято, мода. Какво свързва лятото и модата? Най-баналното е да кажа, че лятото и модата ги свързва белия цвят. Синият цвят, зеления цвят. Винаги в такива случаи казвам цветовете на сладоледа. Но лятото и модата флиртуват по един много интересен начин. Много различен, бих казал. Тук конвенционалните схеми за свалки, шегувам се, не вървят. А казвам вече съвсем професионално. Аз мисля и очаквам модата лято 2022 да демонстрира още по-голяма разкрепостеност от една страна. От друга страна, нека да не забравяме, ти знаеш, не по-зле от мен, както и зрителите на Code Fashion TV, че без устойчива мода, без рециклирана мода, без кръгова икономика сме загубени. Така че много се надявам лятната мода на 2022 да даде своя принос в това отношение, защото всички ще се отидем. Планетата ни е и така нататък. Очаквам също така една много по прагматична елегантност, по-голям акцент върху детайлите и, слава Богу, усещам в вас, дамите, една тенденция към софистицирана елегантност. По-малко тежнение към крайното, не казвам вулгарно, но крайно еротизиране на стила, по-голяма романтичност, по-голяма женственост. Мъжете също се разкрепостяват, но се радвам, че тук тази вечер ще видим работи на едни от най-добрите български дизайнери, носители на Златна игла. Почвам с Албена Александрова, трикратна носителка на Златна игла, мадам Рошав се казва нейната. Мадам Рошав, Рошавата гарга. Фирма. Също така Антон Узунов, очилата квят, да не забравя. Аз самата съм с туалет на Антони Лонгонтен и съм много-много, така да се каже, чувствам се много женствено. Очилата квят са наша гордост. Това е първата българска оптическа марка. Очаквам много къде е Мия Тиле да покаже нови, интересни, да не ги наричаме в издържане в футуристичния шик произведение, но все пак тя е винаги много-много оригинална, както и всички останали дизайнери. Така че поздравление за Мария Бонева, за нейния екип, за Марина Диневи, за това, че запазиха, продължават тази изключителна традиция, когато човек почва да се чуди къде е Свети Влас, Монако, Кан или пък Сен-Тропе. Страхотно звучи. И за финал, любимият ви летен аксесуар кой е? Любимият летен аксесуар? Идеме веднага да кажа тишърта. Памучният тишърт, но може би не съм сега с нея. Това лято много шапки почнах да нося. Шапки, да, хубави шапки. Някои дами твърдят, че ме подмладявали. Правя се, че им вярвам. Лошо няма. Лошо няма, не съм ви виждала все още с шапка. Благодаря за това интервю. Желая ви прекрасна вечер.
parties. She's working around the clock. When you're not looking, she's stealing your bastia. Lowest defense on OnlyFans. I pay for that. She's a 90s supermodel. She's working around the clock.